Изберете как да се чувствате. Чувствата не са просто емоция, която човек изпитва. Това е резултат от личен избор. Ако успеете да владеете собствените си емоции, съвсем не е нужно да избирате пагубни за вас реакции. Веднъж, щом разберете, че може да чувствате точно онова, което избирате да чувствате, вие поемате по пътя на интелигентността. Път, който няма странични отклонения и не води до емоционален срив. Този път е нов. Защото ще разгледаме дадена емоция като избор, а не като наложена от живота. Вие притежавате силата да мислите за онова, което изберете и кое да влезне в главите ви. Ако в този момент се появи в съзнанието ви мисъл, вие решавате дали да остане там, независимо поради каква причина. Но и вие имате силата да я прогоните. Следователно, до известна степен вие контролирате умствения си свят. Ще ви дам един пример. Ако в този момент ви заповядам да мислите за розова антилопа, вие може да решите да я промените в зелена или нещо друго. Изборът е изцяло ваш как ще постъпите. Вие контролирате онова, което се ражда като мисъл в главата ви. И вашите мисли са си лично ваши и неповторими. Вие може да ги съхранявате, променяте, споделяте и никой друг не може да влезне във вашата глава и вашите мисли. Не може да има чувство, ако преди това не е имал мисъл. Премахнете мозъка и автоматично ще се изпарят вашите чувства. Защото чувствата са физическа реакция, породена от мисълта. Ако контролирате мислите си, а чувствата проистичат от мислите, то вие имате пълния контрол над вашите чувства. Този път се осъществява, когато работи върху мислите, които ги предхождат. Какво имам в предвид? Ако хората и обстоятелствата около вас ви карат да се чувствате нещастни, вие не сте на прав път. Вие самите сте причината да не се чувствате щастливи. И това се дължи на мислите ви по отношение на хората или нещата около вас. И ако искате да сте напълно различен и свободен човек, трябва да започнете да мислите различно. Благодаря ви пак.